Терор във Франция. Убити и ранени в Ница. Жена е обезглавена. В Авиньон мъж нападна полицай в опит да ги намушка. Започва ли нова вълна от атентати във Франция? Отново нашата страна беше ударена от исламистко терористично нападение. Отново трима наши сънародници паднаха този път в тази базилика в Ница. България е на 10-то място по смъртност от COVID-19 в Европейския съюз и на 2-ро по заболеваемост на Балканите. За трети пореден ден регистрираме над 2000 заразени. Франция и Германия отново въвеждат карантина заради коронавируса. Според лекари, ситуацията с болестта е в критичен момент. Света и у нас в 18 започва. Добър вечер. Франция повиши до максимална степен тревогата за сигурността на всичките си територии след ислямистки атентат с нож с трима убити в базиликата Нотр-Дам в Ница. Сред тях е жена, която е обезглавена. Извършителят е задържан, след като бил прострелян от полицията. При отделен инцидент е бил ликвидиран нападател, заплашил с оръжие полицията в Авиньон. Саудитец е бил задържан, след като ранил леко с остър предмет охранител на френското консулство в Джеда. Студиото е колегата Милена Танасов, който следи ситуацията във Франция. Милена, здравей! Доколко очаквани и доколко неочаквани бяха днешните атаки в Ница, в Авиньон, а и в Саудитска Арабия? Здравейте! Още няма официално съобщение, че атаките са свързани помежду си, но е очевидно, че почерка на нападенията с нож и опитите за обезглавяване на жертвите е един и същ. Още по-притеснително е, че тези атаки са извършени по-малко от 2 седмици след жестокото убийство на преподавателя Самюел Пати край гимназия в Парижко предградие. Вероятно това отговаря и на двата въпроса. А какво точно се случи днес? Хронология на нападенията от Мартин Гицов. Изстрели и сцени на паника в центъра на перлата на Лазурния бряг. Време е Франция да премахне ислямофашизма от своята територия, заяви кметът на Ница Кристиан Еструси. Той съобщи, че убиецът на трима души е скандирал непрекъснато «Алах е велик», дори и след задържането му. Ударът е нанесен на днешния мюсюлмански празник, който отбелязва рождения ден на пророка Мохамед. Ница, както и Франция, но вероятно повече отколкото други места в страната, плаща твърде висока цена и отново е жертва на ислямофашизъм. Една от жертвите е пазачът на базиликата Нотр-Дам. Жена е успяла да избяга от храма в съседен бар, но по-късно е издъхнала от раните си. Кметът Еструси отбеляза, че жертвите са убити по ужасен начин, който напомня за ислямистката разправа с учителя Самюел Пати, убит този месец от етнически чеченец, защото показва в час карикатури на пророка Мохамед. Полицията в Ница описа драмата. Около 9 сутринта извършителят е нападнал в църквата първата си жертва, 70-годишна жена. По това време не е имало служба, храмът не е бил пълен, но е имало вярващи. Първата жертва е с прерязано гърло. Втори човек, мъж, е починал от прободни рани. На излизане от храма, извършителят е атакувал 40-годишна жена, която също е починала от прободни рани. Президентът Макрон пристигна по спешност в Ница. Френският съвет за мюсюлманско вероизповедание заклейми нападението и призова мюсюлманите в страната да отменят тържествата за днешния религиозен празник. Отново сме нападнати и то заради нашите ценности. Нашият стремеж към свобода, възможността свободно да изразяваме нашата вяра и да не отстъпваме пред терора. Нека кажа ясно отново, никога няма да се предадем. Парламентът почете паметта на жертвите с минута мълчание. Еврокомисията застана зад Франция. Нападението в Ница заклеймиха и Ватикана, Великобритания, Нидерландия, Италия, Испания. Турция загърби напрежението между Анкара и Париж и изрази солидарност с Франция. Милена, възможно ли е едни рисунки, карикатури на пророка Мохамед да предизвикват такава жестокост, нищо, че граничат с черния хумор? Предполагам, че до голяма степен е възможно.
тъй като така или иначе не за пръв път се убеждаваме, че тези рисунки вземат жертви. Преди 5 години серията от атентати в Париж започна с разстрел на 12 журналисти в редакцията на сатиричния вестник Шарли Ебдо. Сега само споменаването на карикатурите от един преподавател доведе до неговата смърт и до нещо наистина чудовищно, клане в катедрала. Сблъсъка на ценности и разбирания се пренесе и на международната сцена с острите критики на Реджеп Ердоган и с бойкот на френски стоки в мюсюлмански страни. Можем само да се надяваме абсурдната полемика да спре до тук. Да, благодаря ти, Милене. Все по-тревожни са данните у нас за разпространението на коронавируса. Трети пореден ден заразените са над 2000. Новите случаи са 2760 за последното денонощие. Това е с 27,7% от направените 9946 теста. Все повече стават областите в червената зона. 162 души са в интензивни сектори. Излекуваните са 216. Починали са 36 души. Е ръст на смъртността в сравнение с миналата седмица, ръст на приетите в болница и на заразените. Тревожните данни и тенденции бяха отчетени от Здравното министерство на редовния брифинг, който този път се проведе в Министерския съвет. Страната ни е на второ място на Балканите и 21 в Европейския съюз по ръст на заболеваемост. Най-много заразени у нас има сред хората в активна възраст между 20 и 60 години. По смъртност вече сме на четвърто място на Балканите и на десето в Европа. От днес влязоха в сила новите мерки, с които държавата се опитва да ограничи заразата. Ако прогнозите не се променят в добра посока, ще се мисли и за нови мерки, обявиха от щаба. С още подробности сега включваме Майя Димитрова. Здравейте! Притеснителни са данните и днес. С една трета ежеседмично нараства броят на приетите в болница. Това означава, че все повече легла са заети и няма кой да ги обслужва. Всичко показва, че тепърва броят на заразените стремително ще расте. В София за втори ден над 1000 нови случая. Отчитаме значим ръст и в Благоевград, Пловдив, Варна и Русе. Обмислят се няколко идеи как системата да не блокира. Например, антигенните тестове, които са бързи, стават за около 20 минути, да заместят в някои случаи PCR-тестовете като официален метод за диагностика. Здравните инспекции се затрудняват вече да обхванат не само положителните за вируса, но и контактните лица. Затова в бъдеще те ще бъдат известявани с SMS-и. Няма промяна при училищата. Само гимназистите ще учат дистанционно. 15 училища в страната, които са основни за деца от 1 до 7 клас, обаче вече са поискали от министъра да учат електронно и той го е одобрил. Подробностите в репортажа. Доближаваме 3000 заразени за денонощие. Стръмно се изкачваме нагоре по всички негативни показатели. Картината, която очертаха днес от щаба, не дава повод за успокоение. С този темп на нарастване, който в последните няколко дена се вижда, че нараства с 10% новите разкрити случаи, се очаква в следващите 7 до 10 дни броя на хоспитализираните да нарасне до 4000. Ще бъдем силно притеснени, докато не видим при тези графики на 14 дена ясна тенденция за плато и за сваляне надолу. Но ако се наложи във времето, на базата на тези анализи, които следиме всеки Божи ден, то ще се прибегне и към други ограничения. Последствията от този неконтролиран ръст на случаите. Блокира се работата на здравните инспекции. Забавя се диагностиката. Достъпът до лечение също. PCR-а става след един ден, а след една седмица ще става след два или след три дена. Защото така се натовариха лабораториите. Тези хиляди предписания, след като бъдат генерирани, разпечатани, подписани и подпечатани, трябва да бъдат разнесени по адреси. На нас ни е трудно, защото не разполагаме с такъв ресурс. Така че извиняваме се на всички, до които не сме стигнали на време. Доста сигнали постъпваха през тези последни две седмици за проблеми и трудности при приемането на хората в лечебни заведения. Вариант, който вече се обсъжда.
бързите антигенни тестове да се използват официално като метод за диагностика на коронавирус. Това е първия скрининг за коронавирус. Абе, извинявайте, 15-20 лева струва. Това трябва да го има в приемните отделения на всички болници, това трябва да го има бърза помощ. До края на годината за столичната спешна помощ ще се осигурят средства, за да бъдат закупени антигенни тестове. Всяка смяна ще разполага с около 250, което било достатъчно. Реално диагнозата да бъде изнесена до леглото на пациента, на място, където отива спешния медик. И там в рамките на 10 минути после ще получим информация от професор Кандърджиев. Може да се ориентира, става дума за ковидна инфекция или за нещо друго. От здравната инспекция възнамеряват да уведомяват положителните за вируса с СМС. Ще направим необходимото до няколко дни всички лаборатории, които правят тестове, да могат да въвеждат и телефонните номера на пациентите, които са се изследвали. След като се разбере кои са контактните лица, те също ще бъдат известени с СМС. Столичната здравна инспекция все още нямат информация колко от болниците в столицата са разкрили COVID-зона, каквато заповед беше издадена. Благодаря и на теб, Майя, за включването. Президентът Румен Радев се самоизолира, съобщиха от прес-секретарията на държавния глава. Причината е, че главният секретар на президента Димитър Стоянов е с положителен тест за коронавирус от днес. Президентът и служителите, с които е бил в контакт, преминават в самоизолация и дистанционен режим на работа до предписание на столичната регионална здравна инспекция. Лидерите на страните от Европейския съюз, заедно с председателите на Европейската комисия и съвет, ще проведат видеоконферентна връзка, за да обсъдят ситуацията с COVID-19 и ходовете, които съюзът може да предприеме за овладяването й. В разговора ще участва и българския премиер Борисов. На този фон Европа все повече затяга мерките срещу заразата. Втората вълна на пандемията принуди Франция и Германия. И Германия да въведат общонационални карантини. Испания обмисля да удължи извънредното положение с още 6 месеца. Какви са новите ограничения и как реагираха европейските граждани? Вижте. От утре французите ще могат да напускат домовете си само за да ходят на работа, до магазина или по медицински причини и задължително с попълнена декларация. Новите мерки влизат в сила в полунощ. Затварят се магазините, които не продават стоки от първа необходимост. Театрите и кината, спират се и всички спортни събития. Ресторантите ще могат да правят само доставки. Училищата и детските градини ще работят, но вече всички деца над 6 години ще трябва да носят маски. Знаем много повече, отколкото през март и април. Ето защо и мерките този път са различни. Не можем да лишим децата си от присъствие в училище. Това нанася прекалено много щети. Макрон подчерта, че няма да допусне икономиката да бъде парализирана. Отворени остават и вътрешните граници в европейското пространство. Границите ни с Европа остават отворени с някои изключения. На международните пристанища и летища ще се правят бързи тестове. Никой няма да може да влезе на европейска територия, без да е сигурно, че не е носител на вируса. Частична карантина от понеделник и в Германия. Затварят се баровете, кината и театрите. Ресторантите ще правят само доставки. Затварят фитнесите, а спортните събития ще бъдат без публика. Канцлерът Меркел предупреди, че предстоят месеци на изпитания. Речта и за кратко беше прекъсната от депутат от крайно дясната алтернатива за Германия. В Бундестага тя подчерта, че популистското говорене и отричането на съществуването на вируса са неверни и опасни. Лъжите и дезинформацията, конспиративните теории и омразата вредят не само на демокрацията, но и на борбата ни срещу вируса. Испанският парламент обсъжда дали да удължи извънредното положение с още 6 месеца. Строгите мерки срещу вируса продължават да предизвикват протести както в Испания, така и в други европейски държави. По-малко от седмица преди изборния ден в Съединените щати, претендентите за Белия дом продължават кампанията си в ключови щати. Темата за расизма и полицейското насилие отново зае централно място в предизборните събития на Доналд Тръмп и Джо Байден.
Натоварената програма на Доналд Тръмп предвижда посещението на 10 щата през последната седмица от кампанията. В Аризона Тръмп отново иронизира опонента си заради позицията му спрямо COVID-19. Ако гласувате за Байдън, това означава без деца в училищата, без балове и сватби. Няма да има ден на благодарността, Коледа и 4 юли, но иначе ще имате прекрасен живот. Събитията във Филаделфия от последните дни обаче изместиха темата за коронавируса. Там беше наложен вечерен час след сцени на насилие, провокирани от смъртта на чернокож след сблъсък с полицията. Тръмп осъди размириците, но не пропусна да отбележи, че подобно нещо се случва в щат, управляван от демократите. Опонентът му Джо Байдън също реагира остро. Той и съпругата му Джил гласуваха предварително в родния град на демократа Уилмингтън. Така двамата се присъединиха към повече от 75 милиона американци, участвали в ранното гласуване. В Делауер Байдън коментира събитията във Филаделфия така. Няма никакво извинение за грабежите и насилието, но все пак мисля, че протестите са легитимни и оправдани. Байдън се появи изненадващо и във виртуално събитие на Опра Уинфри, което имаше за цел да насърчи чернокожите жени да гласуват. Кой ще бъде 46-ти американски президент? Доналд Тръмп или Джо Байдън? Битката за Белия дом по време на пандемия. Наживо в новините на БНТ и онлайн на БНТ News BG. Емисията завърши, следва предаването още от деня с Поли Златарева. We'll be right back.